Колко често можеш да кажеш «Да, точно това търсех». Днес е един от тези моменти, защото GC 2000 и 2080 EV плюс FE51 е от онези машини, които създават увереност. Темпо, ритъм, устойчивост. Какво я прави различна? Само част от това, което ще откриете. 28,3 кВт мощност. Контрол, който се усеща още на първото завъртане на копчето. 2 пъти 4,15 кВт-часа, плюс 2 пъти 7,15 кВт-часа горелки. За бърза реакция и безкомпромисно готвене. Фурна GN 2 на 1, 120 до 270 градуса по Целзий, стабилна топлина и 8 нива на настройка. Чугунени решетки плюс корозионно устойчиви материали. Здравина, която не подлежи на обсъждане. Сменяеми легени, комин и елементи за миялна машина. Да, мислили сме за времето на екипа ви. CE сертификация от водеща европейска институция. Гарантирано спокойствие. Всичко това и повече, събрано в конструкция, която изглежда като решение. Не като компромис. Вижте всичко необходимо на https chaki-chan професионално кухненско оборудване.com GC 2000 и 80 EV в 51 за професионалните кухни, които отказват да правят компромиси. Всяка добра кухня си има тайна. А GC 2000 080 EV плюс в 50 и едно може да бъде твоята. А когато работиш с правилния партньор, монтаж, инструктаж, доставка, сервиз, гаранция и експертност не са просто услуги. Те са част от твоето спокойствие.